Преминаването на Ovillon в режим Enterprise става последния начин. Отиваме в информация. Режим на Ovillon. Корпоративен. Сега трябва да затворите програмата и да отворите наново. В меню операции вече са се появили производство, производствен план, рандеман, ревизии и ревизии по партиди и по серийни номера. Всъщност само ревизии по партиди и по ревизии по серийни номера са новите опции, които се появяват. Сега вече може да тествате останалите функции на Ovillon Enterprise.